Ramiro. Ramiro. Продолжай. Ramiro. Александър Силевски, спортен клуб Атила, град Асеновград, Тодор Валинов, армейски спортен карате клуб Тракия Пловдив. Дишай, Миро! След срещите в категория 90 кг при мъжете ще бъде изиграна една среща с жени категория 65 кг. Трета среща. Какво ще играеш? Не знам. Спрям ли си? Аз спия, бе? Какво ще спирам, бе? Аз срещам. Това пак трябва да включим. Хица Миро! Хица Миро! Браво!